тук. Лятата крещи тя напук. Гледа зелка, да се смей, а домата червеней. Браво! Браво, Филипе! Искам още една да ви спея. Айде, де! Давай, леко сме. Коя? За... Спайдермен! Айде, включвай. За... За кой? Да измисля. На кой година, Филип? Няма 4. Айде, мамо, за зайченцето бяло тогава. Айде, мило съм. Зайченцето бяло, цял ден си играло, близката горичка. Не го знам. Ако е, знаеш. Само циганите карат до края. Дръж, мамо, микрофона здраво. Айде. Кажи само Левски. Айде бе, само Левски. Айде, пей тогава за Спайдермен. Спайдермен съм аз. Не. Има и други за Спайдермен. Добре. Не тази, аз се изпях. Ама ще ти вземат микрофона, ако не пееш. Аз съм Спайдермен. Добре. Стига така. Върни го микрофона. Айде за жаба жаборана. Ето, виж, едно момиченце ще ти помага. Сега ти взеха микрофона, айде сега Айде, да видим. двамата да Айде да видим. Цветенцата пастреят, а слънцето блести. Цветенцата пастреят, а слънцето блести. Ку-ку, ку-ку, усмихвай се и ти. Ку-ку, ку-ку, усмихвай се и ти. Това е за кукувичката. Точно така, дай сега на момиченцето да изпее една песничка. Ти като решиш друга. Бил слънце я свети, над пладите гради, пладините стежди, над цветята нежди, над трева зелена, над гора заспала, за да дойде пролета, тази волшебница добра. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Браво! Браво! Представи се как се казваш. Представи се. Как се казваш? Божидара. Браво, Божидара! Много хубаво пееш. Колко годинки си, Божидара? На 4. Мила моя мамо, сладка и добричка, как да кажа, мамо, колко те обичам, цели нощи зная, ти над ме си вдяла, тая топла стая, песни си ми пяла. Браво! А имаше и още един куплет. Нищо бе, нищо. Дай сега на момиченцето. Тя може да се сети за нея. Бил... Дай изпяхме. Удуба да се седила на ръчица. Бу-бу-бу-бида. Хабува се чудо чуди. Уфит да го води, да го гледа. Браво! Айде за теменушката изпей. Не, нека си пея. Айде за теменушката. Теменушки, била дружки,
Будичка си не знаеш, колко хубава уха еш. Фиделка, тебе дружке, била дружке. Будичка си и не знаеш, колко хубава уха еш. Браво! Браво! Върни микрофончето.